Здравейте, в България 60 минути. Предаването, което има точно един час да ви покаже новините, случките, обичаите и традициите от цялата страна, погледнати през очите на репортерите и операторите в телевизионните ни центрове. Днес е света Анна, майката на Дева Мария. Използвам повода да поздравя всички, които имат имен ден днес. Ние пък имаме много интересни теми. Бързам да ви ги покажа. Започваме! Дариха респиратори и маски за 1 милион лева на пловдивски болници. Русенци вече се отопляват с уреди, които не замърсяват въздуха, както старите им печки. Реставрират емблематичната Хаджи Ангелова къща в Търговище. Сега колегите ми ще покажат с цялата и географска точност картата на България. Да видим точките, до които ще достигнем днес. Ето, ще бъдем в Кюстедин, в Благоевград, ще бъдем и в Пловдив, и в Велико Търново, и в Русе, и в Търговище, и в Варна. Ето ги сега и репортерите, които ще предават наживо. Здравейте, колеги! Това са Зорница Илиева, Деси Малинова, Ралица Маринова и Невелина Няголова. Здравейте! Даниела Цекова, разбира се, е тук. Започваме! Здравей, Мира! Да, започваме обаче с тежко криминално престъпление, извършено днес във Варна. Жертвите са три млади хора и са намерени застреляни в апартамент в центъра от Варна. От мястото на инцидента включваме сега Даниела Цекова. Дани, какво научи до момента? Здравей, Мира, на теб и на нашите зрители с информация, каквото знаем до момента. Намираме се на мястото, където стана тройното убийство. Тук Македония номер 105 във Варна. Това е в централната част на града. Както виждате, района още е отцепен и се охранява от полиция. Знаем, както казахте, жертвите са три. Те са били на първия етаж в тази жилищна кооперация на Македония. Оръжието, с което е извършено престъплението, огнестрелно, това се знае към момента. Другото, което можем да добавим по разказ на приятелката на едно от убитите момчета, тя разказва, че престъплението е извършено от ревност. И още какво можем да добавим, че съседите са били потресени, чули са изстрелите, които са се случили тук днес. Сигналът е подаден около обяд. Ето вижте повече подробности от разказа на приятелката на едно от убитите момчета. Вижте го. Едно момче живееше тук. Той беше с две момичета. И този другия, който живее два блока по-надолу, той е даже на... Тя го остави, всъщност. Той, понеже постоянно заплашва, че ще убие и така нататък. И момичето едното избегло през тераса, но не знам кое е момиче. Две момичета убити, едно момиче. Така четаха. Идва да търси, да я би, да я дърпа. Тя закрише от него тук. Не знам какво са правили, нямам идея. Той е Бушкин бил бивш военен или какъв е. Можем да допълним още, че наемателят на жилището е норвежец и в момента тече брифинг на окръжния прокурор Красимир Конов и на директора на полицията Даниел Пашов. Очаквайте повече подробности в следващите ни емисии. Освен това, предстоят да бъдат направени съдебно-медицински и балистични експертизи. Да, в новините нашите зрители ще видят подробностите. Благодаря ти за това включване. Насилието и жестокостта, като че ли не ни стига COVID, ми продължава да съпътства живота ни. Нека рязко сега да сменим темата. Апарати за обдишване и най-висок клас предпазни маски на стойност 1 милион лева получиха като дарение три болници в Пловдив. Респираторите и медицинските консумативи ще бъдат разпределени между Университетската болница Свети Георги и двете общински здравни заведения в града. Дарението, което ще помогне за лечението на болните от COVID-19, е от пловдивска фирма, която произвежда медицинска апаратура. Вижте репортажа на Галена Паскова и Антон Марчев. Общо 15 респиратора и 100 000 медицински маски включва дарението от фирмата от Пловдив. 10 от апаратите получи инфекциозната клиника на университетската болница Свети Георги. Става въпрос за 10 апарата за механична белодробна вентилация,
чиято основна функция е подпомагане на дишането на болните с дихателна недостатъчност, с ниска сатурация. Щастливи сме да приемем това дарение, тъй като то ще бъде усвоено на 100%. Фирмата Дарител в момента има 360 работници и произвежда за световния пазар медицинска техника в областта на кардиологията, физиотерапията и рехабилитацията. Заради пандемията от COVID-19 са се ориентирали и към вентилиращите апарати и маски. Обърнахме се към респираторите, защото към нас се обърна държавата с молба да помогнем с каквото можем. Те явно в началото на кризата са се обърнали към бизнеса и са поискали помощ. И заради това ние започнахме с разработката на тези респиратори, както и на маските, които също ние произвеждаме. В рамките на няколко месеца разработихме и внедрихме тези два продукта. Дарението е било съобразено с нуждите на здравните заведения, като останалите 5 от общо 15-те апарата ще бъдат насочени към общинските болници Свети Мина и Свети Пантелеймон. Ние се свързахме с общината, помолихме ги те да кажат къде какви нужди има. Те ни казаха една цифра, ние завишихме малко и така се стигна до тази цифра. Инфекциозната клиника на университетската болница Свети Георги в Пловдив поема най-тежките случаи на пациенти с коронавирус, така че дарените респиратори са от особена важност. В нашата клиника в момента в интензивния сектор имаме 16 пациенти. Всъщност интензивния сектор се обслужва от КАИЛ. И 104 пациенти със средно тежки форми, които също се нуждаят от неинвазивна вентилация. Освен на типичните клинични симптоми за остра респираторна инфекция, които всички ги знаем, напоследък имаме доста случаи с инсулти, с засягане на нервната система. Разнообразява се клиниката. Просто трябва да мислим за коронавирусната инфекция. Кмета на Пловдив Здравко Димитров обяви, че ще продължи да настоява за възстановяване на дейността на бившата белодробна болница, което ще осигури и допълнителни легла за лечение на коронавирус. Първо обаче трябва да се намери нужното финансиране. Около 9 милиона лева да заработи като болница, която и след това ще работи. Може и частни капитали да привлечем, но тази болница беше единствената в Южна България, която лекуваше белодробни заболявания, туберкулоза. Така че имаме от бизнеса има запитвания. Другите възможности за възстановяване на дейността на закритата преди 6 години белодробна болница е финансиране от общинския бюджет или от държавата. И в Велико Търново заработи целодневна занималня за децата на хората, които работят на първа линия в борбата с коронавируса. Идеята е, знаете, докато всички училища и детски градини в страната са в дистанционна форма на обучение, малките ученици, чието родители няма как да отсъстват от работа, да могат пълноценно да се включат в онлайн обучението. Зорница Илиева включваме на живо сега, за да ни разкаже още за тази инициатива. Здравей, Зори! Здравейте от Велико Търново! Изключително ми е приятно, че отново ще ви покажа сърцати хора, хубава инициатива в тези тежки времена. От Велико Търново обединените усилия на всички, които работят в общинската администрация, доведоха до това, че втора седмица една от градините във Велико Търново, детска градина Райна Княгиня, отвори врати за семействата на всички, които са на първа линия и работят за нас. Това спор да няма е изключителен жест към тях, за да може хората да продължат да бъдат всеотдайни към нас и нашето здраве и малко по-спокойни, че има кой да се грижи за техните деца. Не е случайно този вход е заключен и ние няма да снимаме вътре в детската градинка, за да спазим всичките противоепидемични мерки. Тук на входа обаче съм поканила и благодаря, че дойдоха директор дирекция образование, младежки дейности и спорт госпожа Пенка Игнатова. Благодаря ви, че дойдохте и директора на тази детска градинка. Как се казвате? Здравейте, казвам се доктор Северина Величкова. Да сте живи и здрави и целият ви екип, който направи възможно тази инициатива, искам първо да ви кажа. Госпожо Игнатова, трудно ли се организира? Има ли рискове, които поемате и вие, и детската градина, за да подкрепим тези хора, които работят денонощно за нас? Добър вечер. Идеята за запазване работата или продължаване работата на детска градина Райна Княгиня, още в първия ден, когато излезе заповедта, беше на кмета на общината, инженер Даниел Панов. Не беше трудно, според мен. Мисля, че добре се организирахме благодарение екипа и на тази детска градина, и на всички детски градини, защото ние направихме проучване от страна на директорите, т.е. събрахме информация колко деца имаме на родители, които са на първа линия за в борбата с COVID-19. Списъка беше с 101 дете.
доста. Деца. След това, втората ни стъпка беше да разговаряме с тези родители, колко от тях биха желали да ползват тази услуга, която предоставяме. Записаха се 27 деца. След това директорката ще каже в дните назад колко деца посещават детската градина. Но смятам, че това, което направихме, е от изключително важно значение за спокойствието и удобството на родителите, които са заети на първа линия. Спор да няма. Аз се поставям на тяхно място, ако трябва да давам денонощни дежурства и детето ми е да е по цял ден самичко и да имам такова предложение, невероятно. Кажете вие обратната връзка с родителите. Аз, между другото, се надявам, защото сега е времето, в което хората вземат децата си реално, нямаме нагласени събеседници, да можем да спрем някой, ако имаме късмет. До тогава да ви попитам обратната връзка от родителите. По-спокойни ли са, благодарни ли са хората? Усещат ли, че ние ги мислим с добро? Да, разбира се, родителите са благодарни за това, че ние се отзовахме в тяхна помощ, в тяхна подкрепа в този нелек момент за всички нас. И дори децата да идваха така с безпокойство първите дни, в следващите дни те се почувстваха добре, почувстваха се спокойни, сме да кажа даже щастливи, добре обгрижвани от колегите. Да, и децата са сигурно по-весели. Ще ни позволите ли да ви спрем? Наживо сме в ефира. Предаването България 60 минути. Здравейте! Харесва... Може ли да попитам детенцето? Разрешавате ли? Хареса ли ти днес в детската градина? Да. Как се казваш? Аглика. Моля те, покажи ми какво си направи. Носиш нещо вкъщи. Те си попълнила. Зимно време, с стихове и с какво ли не. Весело ли беше? Хубаво ли беше с децата? Да. И да си жива и здрава. Кажете за вас това добре ли? Усещате ли, че това е... Това е добре, което е направил спокойствие, защото няма да търсиме ангажименти към други. Да. Да ги гледат, понеже аз и съпругата ми сме лекари. Добре, благодаря ви и благодарете и на съпругата. И така. Всички до последно трябва и сме ви задължени. Да сте нищо, живи това са нашите задължения, госпожа. Да. Но това ви е от помощ наистина. Да, голям помощ ни. Голяма помощ е за нас. И така, имаме по-малко дете, там вече се грижи друг човек, защото... Да сте живи и здрави и още веднъж ви благодаря от името на цялото общество. Здравейте, наживо сме в ефир, ако не бързате много. Искам да ви попитам нещо. Харесва ли ви тази инициатива, че има отворена градинка за вашите деца? Да, разбира се. Хубаво е? Хубаво е, много доволни сме. И какво работите ви? Ами, търговски представител съм. Да. А с детенцето ви тук, предполагам, че сте от хората на първа линия. Да, на първа линия съм. Благодаря ви тогава, благодаря ви без подробности. Всеки, който е на първа линия, има нашата благодарност. Благодаря. Виждам, че говорите по телефона и ви благодаря и се извинявам. Всичко добро, лека вечер. Благодаря ти, ето ти теста. Ами, така направихме в живия ефир. Само още един бърз въпрос. Предвид това, че министъра най-вероятно ще направя така с неговия екип да пуснат детските градини сега, да ги отворят, за да са в помощ и на всички. Има ли рискове, които вие вече обсъждате? Направихме проучване за отваряне и на 14 и на 21 декември. Повече от 50% от записаните деца в община Велико Търново. Родителите са заявили желание да започнат детска градина. По отношение на рисковите разчитаме на добросъвестността на родителите. Все още с кмета и с ръководството не сме обсъдили и с РЗИ, разбира се, дали ще трябва да се попълва декларация за контакт с заразно болни лица. Или ще се разчита, тъй като две седмици са отсъствали децата като цяло, или ще се разчита, отново казвам, на това родителите да не водят деца в детската градина, които са били контактни. Да, никой не абдикира всъщност. Всички сте на първа линия, за което ви благодаря. Искам само да кажа една секунда нещо. Днес на Светана и ще си махна маската. Рая, моята дъщеря е рожденичка. Искам да я пожелая да е жива и здрава. Хубаво предаване нататък. Това беше от Велико Търново. Благодаря ви. Ентусиазмът ви, Зори, е заразителен, както е ентусиазма и на работещите в тази детска градина. Искрено се надявам този пример да бъде последван. Пък каквито и решения да вземе правителството, всички ще ги изпълняваме, защото всички имаме нужда от такава подкрепа за по-малките деца, разбира се, на родителите от първа линия. Благодаря много за това включване. Дали по време на пандемия хората четат повече? Или никакво не име до това. Този въпрос си задават стотици
автори на книги, които се надяват творенията им да достигнат до все повече хора. Добрата новина е, че от началото на обявения локдаун в страната хората четат повече от преди. В голяма степен това се отнася и до пловдивчани. Налага се обаче нова организация на работата в Народната библиотека Иван Вазов в града. От ръководството обявиха, че до 21 декември в залите няма да се допускат читатели, а техните заявки ще бъдат приемани по телефон, имейл или в електронния сайт на библиотеката. Вижте. Ако имате конкретно питане, мога да ви помогна и съответно да ви пусна заявката и след 15 минути да се обадите за резултат. Началото на работния ден за Петя Кихайова и колегите й започва с дълъг списък с заявки. Сутринта разпечатахме 138 заявки на читатели, вече са обработени, последната книжка качих. И ако обичайно читателите в земната зала можеха сами свободно да избират предпочитаната от тях литература, то в дните до 21 декември няма да могат да го правят. Начините ще бъдат чрез заявка по телефон или онлайн. Конфликтната точка е там, където хората избират по стелажите своите книги. Те там се смесват, има възможност да говорят, да комуникират и така нататък, за да се предотврати подобно нещо. Дадохме възможност тази дейност да се изнесе извън библиотеката. Срокът за изпълнение на заявките е средно 15 минути, след което читателите могат да се обадят отново по телефона, а след това да отидат на място да получат заявените книги. Заявките, изпратени по някои от електронните канали, получават обратно уведомление, че са изпълнени. Новият ред на обслужване в библиотеката е по-труден за възрастните и практичен за по-младите. Всички обаче са категорични, че така се губи възможността за избор на книга, особено що се касае до новите издания. Обясниха ми, че мога или по телефона, или по интернет да избирам книги. Ще продължите ли по новия начин да ползвате библиотеката или по-скоро не? Вероятно не. Аз не искам да препрочитам стари книги, а тук мога да видя нови автори и да се запозная с тях и ако ми хареса анотацията, да си ги взема, да ги прочита. Винаги съм използвала онлайн достъпа до библиотеката. Пести ми време в библиотеката. Видях, че са забранили достъпа, което затруднява, но все пак предвид това, което се случва, мисля, че са си напълно нормални мерки. По информация на библиотеката, от началото на принудителното оставане на част от населението в къщи се увеличи от търсенето на книги. Читалните на Народна библиотека Иван Вазов остават отворени, там се спазват всички противоепидемични мерки, а посетителите са на големи разстояния един от друг. Това е предаването България в 60 минути и грешката е вярна и не е във вашия телевизор. Аз съм Мира Добрева и ме гледате за кратко, докато колежката ми Мариана Векилска е в карантина заради вируса, който застигна и нея. Ние с екипа обаче зорко бдим всичко да е на ниво. Ето продължаваме с предаването и сега ще ви кажа какво още ще видите до 18 часа. Как да предпазим от замърсяване, от замръзване ВИК-инсталациите, които са на открито, за да не останем без вода през зимата. Коледна украса в Варна, красива и пишна, но вандалия рушат. Един от последните часовникари в Кюстендил за занаята, точността и колекцията си от над 1000 часовника. Стане ли по-студено време? Хората на село сега ще ме разберат безпогрешно. Първо зазимяват чешмите, дето са навън или пък поливните системи за нивите. Така е, защото с понижението на температурите е от изключително значение как да знаем, да предпазим водомерите и водопроводните инсталации, които са на открито, от замръзване да ги предпазим. Как да се погрижим за тези части от водопроводната мрежа, които се намират в гаражите и в мазетата на жилищните сгради, за да не останем без вода през зимата. Питам това Деси Малинова и оператора Димитър Балджиев, които ще потърсят съвети от ВИК специалистите от Благоевград. Здравейте! Здравей, Мира! Точно така. Изключително важно е да знаем как да се погрижиме за нашите ВИК части, водопроводна мрежа, най-вече за водомерите, защото те са наша собственост и ние трябва да се погрижим за тях, да си ги стопанисваме правилно, за да не се наложи да оставаме без вода и то през зимата. Кои са най-ценните съвети? Какво трябва да се направи? Ще ни каже сега управителя на ВИК-дружеството в Благоевград, инженер Димитрова. Здравейте!
Здравейте на вас и на вашите зрители. Изключително важно е да кажем, че всички ние имаме вкъщи такава водопроводна инсталация, такива водомери, за които трябва да се погрижим. Знаем, че с минусовите температури идват големите студове, тези тръби не всички издържат. Какъв е всъщност проблема? Абсолютно сте права. Практиката и така с годините опит, които сме натрупали, се оказва, че през зимния период, особено когато вече температурите падат, имаме проблем с водомерните шахти, водомерните възли и съответно сградните водопроводни отклонения, там където няма добро стопанисване отношение от нашите потребители, но пък за това ние ежегодно правиме такава информационна кампания, с оглед на това да бъдем полезни на нашите потребители. И да кажем сега инженерите. Да. Това са водомери, които са претърпяли, така да се каже, повреда. Те вече са излезли от годност, но искахме да бъдем максимално така полезни на вашите зрители, на нашите потребители. Това е спукан водомер. Това от студа, е така ли? Да, водомер. Това е водомер, който изглежда и е работещо устройство. Така, много е важно да има отношение към водомерните шахти. Ние сме го казвали, трябва да бъдат добре уплътнени с подходящи материали, да бъдат зазимени. Текстилни материали, трици, различни видове подходящи наръчни материали. Нашите потребители там, където водомерните шахти са на студено място, извън къщата, в много случаи в блоковете, пространствата, които са общите части и не се затварят врати, прозорци, се наблюдават проблеми с замръзване на тези водомери, след което се спукват и съответно се налага да помагаме на тези потребители, но съгласно общите условия, това е ангажимент на нашите потребители. Това е изключително важно да кажем. Ние трябва да си се погрижим. Абсолютно. Ние сме съответно на среща. Има пуснати инструкции на колегите по райони да съдействат, но много е важно ние самите вкъщи да се погрижиме за тези отклонения. Трябва да бъдат плътно затворени помещенията, които така не се използват често през зимния сезон, където са монтирани тези водомерни възли, да има плътно затворени прозорци, врати и така нататък. Даже хубаво да бъде източена мрежата, изпразнена мрежата на помещения, къщи, които не се използват не се обитават през зимния сезон, за да не се повреди самата инсталация. Да, и аз мога да го кажа от личен опит, Амира, че колкото и смешно или странно да звучи, с едни специални парцали съм си ги ловила. Има и специални изолации. Материали, да, подръчни, да. Найлони могат да се използват. За тръбите обаче има специална изолация, която всеки може абсолютно, да си позволи и да ги изолира. Абсолютно, защото много е важно, пак казвам, ако не се посещават тези къщи или нашите вили и така нататък, хубаво е да се източи водопроводната инсталация, за да няма предпоставка да замръзне тя през зимата. Но когато се посещава, хубаво с подръчни материали да се извършат тези изолационни, бих казала, мероприятия, с оглед на това да не предизвикаме по-сериозна авария, защото това ще струва и средства. Много е важно също да кажем, малките населени места, по-възрастните наши потребители си остават чешмичката да тече, с оглед на това да не замръзне, нали? Но това също е проблем, защото тези водни количества пък се отразяват съответно на водомерното устройство и след това има така неприятни изненади в сметката на нашите потребители. Хубаво е, когато пристъпиме и когато дойде зимния сезон, да се източат и да не се остават чешмите да текат, да се източи мрежата, да се подготвиме за зимата, така че да не сме неприятно изненадани в един момент. И от тук идва и моя следващ въпрос и големият проблем, който идва с загубите на вода, а те идват от големите повреди. Може ли да кажем сега за големите повреди, с които се обръщат хората към вас? Имате ли специална служба, с която се обръща и как ги отстраняват? Абсолютно. Имаме денонощен диспетчерски пункт. За съжаление, не можем да се качим, защото в момента се ремонтира самата стая, самото помещение.
помещение, но пък имаме система мониторинг и постоянно се следи нивото на резервуарите, наблюдава се там, където има авария, съответно се сигнализира в диспетчерския пункт. А ако нашите потребители забележат и някъде има авария, те могат да подадат на денонощната, сигнал на денонощната телефонна линия. Телефоните са посочени на сайта, в медиите, всички за информационно обслужване. Има информация 073-8841-71 е денонощната телефонна линия, на която могат да дадат сигнали. Средно ежедневно отстраняваме между 10, 12 до 16 аварии сме стигали на ден. Ние сме оператор на територията на 11 общини, така че изключително натоварено е нашето ежедневие. Колегите и в лоши метеорологични условия ежедневно са изложени на такъв неприятен труд, но пък с оглед на това нашите потребители да имат постоянна услуга, бих казала, че много организирано действаме и отстраняваме в рамките на дори на деня самата авария. Гледаме да не се получи така сериозно напрежение, да оставят хората за няколко часа без вода. В рамките на 2-3-4 часа максимум, проблема е отстранен. Имаме достатъчно аварийни екипи и сега за зимния сезон. Но пак казвам, към момента са приключили ремонтните дейности по инвестиционната програма на дружеството и през зимния сезон е малко по-спокойно и отстраняваме само аварии. Благодаря ви, инженер Димитрова. И на финала аз да кажа, разбрахте съветите на ВИК специалистите, за да не се стига до ето този момент с счупен водомер. Най-добре е да вземете мерки още от сега, ако не сте го направили, да ги уплътните, да ги зазимите по най-добрия начин, да има топличко и на тях. Да, Деси, казваше, не е задължително да е скъпо и с парцали или някаква слама става. Много ти благодаря за това включване. Все по-мръсния въздух в София обаче предизвиква все по-голямо на разположение у жителите на столицата, особено тези с хроничните заболявания, наред с притеснението от ковида. Фините прахови частици са особено тревожна част от ежедневието на големите градове. Ето защо с голям интерес аз погледнах на следващата новина, а сега и вие ще го сторите. Над 60 русенски домакинства вече се отопляват с екологично чисти уреди, които получиха по програмата LIFE. Избраните замениха старите си печки на дърва и въглища с нови, които ще помогнат за подобряване качеството на въздуха в града през зимния сезон. Повече за процедурата и за критериите за подбор на участниците в програмата сега ще научим от Ралица Маринова. Здравей, Рали! Здравей, Мира! Ние се намираме в момента в дома на Оляна Маринова. Тя е един от русенците, които решиха да се възползват от възможностите, които дава програмата LIFE. Сега от нея ще научим защо е решила да се включи в тази програма и доволна ли е до момента. Да, доволна съм. Много е по-удобно, отколкото на дърва и въглища. По-чисто е. Икономически има по-скъпо е, но по принцип е по-удобно. По-чисто е, лесно е за манипулация. Има си самата камера, на самата печка си има монитор, на който може всичко да се регулира, така че става лесно, удобно и бързо. Да, ние искахме да покажем на нашите зрители как изглежда самия отоплителен уред, но той е в избеното помещение. За съжаление няма да можем да ви го покажем, но е компактен и наистина доста чист и спретнат. Кажете ни, срещнахте ли някакви затруднения, докато се включите в самата програма, както административни с оформянето на документите, така и чисто технически? Ами, не, понеже те поддържаха връзка с мене и обаждаха ми се, аз ги търсих и така нещата, контакта се установяваше. От кога реално вие използвате новия си уред? 18 ноември я използвам реално. А каква е средната температура, която поддържате във вашето жилище? 21-22 градуса. Какво ще препоръчате на всички, които все още се колебаят, дали да се включат? Не се колебаят, защото да, влагат са някакви средства за подновяване на някои участите, но трябва да ви кажа, че удобството е много голямо. Рали, и много си струва. Ми се иска да се вложеното се струва.
Чудесно. Можеш ли някак все пак да обясниш на всички зрители, които не сме виждали този уред? Впрочем, снимай го, ние ще го поместим на нашата Facebook стена. Който иска, може да се информира и да кандидатства по тази програма. Надявам се, тя да не се отнася само за този град, но и за другите големи градове в България. Та можете ли да ми разкажете какво представлява тази печка? Пелети ли се слагат вътре или друг вид отоплително средство? Да, Мира, значи специално печката, която е избрала госпожа Маринова, е на пелети. Всъщност това е една своеобразна камина. Тя е висока около 1,20 м, с ширина около 60 см, метална конструкция. Вътре дори има стъклено прозорче, през което се вижда горящият огън, така че всеки може да намери място дори в дома си, дори да създаде уют с един подобен уред. Но всъщност аз искам сега да продължа разговора с следващия ми събеседник. Това е Василена Панкова, началникът на отдела екология към община Русе. Разбрахме, че всъщност русенци са имали възможност да избират между камини на пелети, на газ и парни инсталации. Нали така? Абсолютно, така е. По-добрият и по-желаният избор беше именно камините на пелети. Радваме се, че успешно стартирахме именно пилотната фаза по проекта. 41 уреда на пелети вече са в домакинствата, 16 газови и 31 радиатора са вече монтирани в домакинствата и повечето, или да кажа всички, са щастливи от новите придобивки и им е топло, уютно, чисто и по този начин замърсяват въздуха по-малко. Интересно е да се знае дали тези уреди имат гаранция, ако се случи, не дай си Боже, някоя повреда с тях посред зимния сезон, към кого да се обърнат техните собственици? Гаранционният срок по договори с крайните бенефициенти, т.е. домакинствата и с фирмата изпълнител е 5 години. Те следва да се обърнат към общината, като в последствие ние ще ги свържем, за да знаем и ние какво се случва с самите уреди с фирмата, въпреки че те имат контакти и на фирмата доставчик. Добре, вие казахте, че това е само първата фаза от проекта. Всъщност, до кога ще продължи той и кога ще могат още русенци да се присъединят към тази възможност? Още до година започва основната фаза. Ще бъдат подменени още 1388 уреда. Ще бъдат разделени на три отделни покани, като до година ще обявим първата. Към момента не мога да кажа точно колко бройки ще бъдат на първата, втората и третата, но общите ги знаем. Ще бъдат обявени. Схемата отново ще бъде качена на страницата на общината. Всички ще могат да се запознаят с нея. Да, Мира, слушаме те. Много ми е интересно да разбера как се избират участниците в програмата. Трябва ли да ползват връзки? Трябва ли да си плащат? Въпрос на Мира от студиото. Необходимо ли е да има човек връзки, за да се добере до тази програма? Разбира се, това е в шеговит тон. Пита за критериите, но вие обяснихте, че те са доста. Така че кажете, къде могат точно да ги прочетат хората, които искат да се запознаят с тях? Първо бих казала, че голяма част на 90% от всички, които кандидатстваха, бяха одобрени. 10% са тези, които се отказаха след като бяха одобрени, така че няма абсолютно никаква необходимост да имаме връзки да бъдат одобрени кандидатите. Трябва да отговарят на немалко критерии, но те не са сложни. Има критерии за допустимост, като това да се отопляват на дърва и въглища и да са собственици на имота. Критериите за подбор са колко човека се отопляват в жилището, дали са възрастни хора, хора с телки, деца, тъй като това е доста по-обосновано във връзка с спестяването на фините прахови частици във въздуха, тъй като отоплението се случва през цялото време на денонощието. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се така достатъчно яснота да е стигнала до нашите зрители за начините, по които могат да кандидатстват по програма Live. Повече информация, разбира се, можете да получите на сайта на община Русе. Това е, колеги. Благодаря ви много за това включване. А падна ли първият сняг, шегите в социалните мрежи моментално си заприличват. Обикновено се характеризират с насмешливи коментари за това, че зимата пак не е изненадала. За да не стават изненати и първите снежинки да са повод за радост, не за километрични опашки, фирмата за снегопочистване на Благоевград е в готовност с 15 специализирани машини за риене на сняг. Осигурени са и цистерни за разпръскване на луга. Има ли достатъчно количество пясък на склад обаче? И каква е готовността на специалистите да реагират, когато завали, ще ни разкаже Слави Илиев. Днес ще проверим готовността на общинската фирма, която отговаря за снегопочистването на улиците и пешеходните зони в Благоевград.
През последните два дни температурите са доста високи и по нищо не личи, че ще вали сняг. Но въпреки това готовността на фирмата трябва да бъде на 100%, защото съвсем скоро ни очакват и снеговалежи и поледици. Господин Бачев, фирмата вече има опит. Тази година готови ли сме за зимата? Готовността за зимата е малко относително, но що се касае за обезпечаване с средства, имам предвид материали, които са необходими за зимното поддържане и с техника. В момента сме подсигурили нужните количества сол, луга, пясък. Примерно сол имаме над 200 тона, около 200 тона. Луга имаме около 100 тона, пясък имаме също около 50 метър кубически, приготвено объркане с сол, нужните там съотношения. Имаме залегнали 15 машини за зимното поддържане на Благоевград. Достатъчни ли са тези машини? Това са 15 машини, които са основните за основна дейност при самото зимно поддържане. Ако, не дай Боже, има повече снегове и повече нужда, имаме опция, която може да наеме техника и от външни фирми, и допълнителна техника, която разполага самото дружество. Ние имаме и други имаме наши машини, които в момента не сме ги включили в зимното поддържане по проста причина, че изпълняваме други дейности, свързани с чистотата на града, с озеленяването. Оператора в момента показва част от машините. За мен е интересно ето тази машина, например, която е комбинирана и хвърля освен пясък също така луга и сол. Да, това са обикновени самосвали, на които са монтирани пясоразпръскващи устройства с различни обеми. В случая тук имаме 5 кубиков пясоразпръскващата база. Отстрани има, виждате, това са резервуари, в които се слага луга. Лугата, знаете, това е течност. И при разхвърлянето на солта и на пясъка, ако е необходимо, с тази луга става по-лесно залепването към асфалта, за да може да има някакво сцепление между гумите на автомобилите, които се движат. И идеята е при нас специално в Благоевград, ние се стремим да не използваме пясък. Пясък ще бъде при крайни случаи, ако някъде се получат поледици, вече тогава е необходимо върху леда да стъпне пясък и сол. Идеята е да използваме повече сол, за да можем да не пълниме отоците пък с пясъка, който, защото ние сме имали случаи през годините, сме хвърлили над 500 кубически метра пясък в града. Това сами си направите сметка, че това после трябва пък да бъде събрано от улиците и от отоците и да бъде извозено. Разполагаме и с други машини, които са по-малки, които могат да се качат и по тротуарите, които могат да се минат и през стълбите. Вече там не могат машините, от нас използва вече работна ръка. Града сме го разделили на 5 района, така че нашите работници, всеки си знае, когато завали снега, къде трябва да отиде. Сега до края на декември училищата няма да работят, така че това ще облечи една голяма част от работата. Но пък има зони, в които изпитвате затруднения с паркирали автомобили. Тук е мястото да приканим хората да паркират или да помагат при паркирането си на снегопочистващите машини. Наистина, сега с училищата е така, но това ще бъде примерно до 21 или до края на месец декември. Зимата, знаете, тя продължава и до март и до април. Тази тема, като вие точно започвате с паркираните автомобили, това е една от болните теми не само в Благоевград, предполагам, че и на други места в страната, но за нас е много проблемно, тъй като имаме тук няколко квартала, които са по-високи, примерно квартал Освобождение. Там, след като гражданите паркират автомобили, така че ние да не може да влезем, вие сами видяхте какви са ширините на нашите машини, снегови дъски по 3 метра, 3,50. Това означава, че когато влезе самия автомобил, той не може да се върне обратно, защото е стръмно, нито може да продължи напред. И стават едни такива маневри с по 1-2 часа да извадим машините, а в същото време на другото място снега си продължава да си вали. Добре, благодаря ви, господин Бачев. Това от Благоевград, общинската фирма, която поддържа пътната мрежа и пешеходните зони през зимата, е готова да направи същото и през тази зима, която ни очаква съвсем скоро. А сега отиваме във Варна, където заблестя коледната украса. Не знам дали ще имате възможност до края на годината да посетите морската столица, но казват, че подобно на редица европейски градове и Варна е бляскава и наподобява декор на магична приказка. Мнозина определят блещукането на светлините като това на прочутия Шанзелизе в Париж. Нещо, с което ние тук в София не можем да се похвалим. Вярвате или не обаче, има вандали, които унищожават украсата. Дали защото е крадат с надеждата да си украсят дома или защото просто им харесва да рушат, не знам. Ще попитам сега Нивелина Няголова, която включваме пряко от Варна. Здравей!
Здравей, Мира! Тази година във Варна няма да има коледен базар, но пък коледният дух и празничното настроение вече са на лице. Ние се намираме в центъра на Варна, на площад Независимост, където е разположено това приказно зимно царство. Всички тези фигури, които са поставени тук, това е най-пишната украса, която имаме тук във Варна. Всички булеварди са украсени, централните улици са украсени, но тук е концентрацията на най-хубавите, на най-хубавата украса. Признавам си, че това, тези бели дръвчета всъщност са моите любими коледни светещи елементи. Може би защото ми напомнят на замръзнали дървета, напомнят ми на сняг, а ние тук във Варна рядко имаме сняг. Иначе от всички тук фигури има елхички, има една голяма светеща топка, в която може да влезе всеки да си направи снимки. Имаме светещо мече, имаме цяла влакова композиция, разбира се, имаме подаръци светещи. Имаме и свещички, но разбира се, най-важната фигура в цялото това пространство тук, разбира се, е фигурата на дядо Коледа. Много ми е интересно да разбера сега, знае ли се колко километра са лампичките, които украсяват Варна? Въпросът ми е към Станчо Станев от Община Варна. Здравейте! Добър вечер, здравейте! Всичките лампички, които са монтирани на територията на община Варна и селата, които са към община Варна, са с дължина около 50 000 метра. 50 км лампички украсени тук за Коледа, така? Да, точно така. Така. А останалите елементи могат ли да бъдат преброени, светещи елементи, топките, тези, които са поставени по стълбовете? Ами фигурите и паната, които са монтирани по главните булеварди на града, са около 2000. Има ли някои места във Варна, които до сега не са били украсявани и тази година да са светнали с коледна украса? Ами всички места, където традиционно се украсяваме, са украсени тази година. Нови места нямаме. Кметствата също са украсени. Прилежащи села към община Варна също е монтирана коледна украса. Всяко кметство си има елха. Всичко се е украсено като всяка година традиционно. Добре, сега обаче трябва да поговорим и за сериозната страна на нещата. Оказва се, че само няколко дни след като беше поставена коледната украса, имаме проблеми с вандалска проява. Кажете ни какво всъщност е тук по Коледа, по фигурата на дядо Коледа най-вече? Ами това е покритието, което е от ратан. Също така има и стринг, който осветява фигурата на дядо Коледа. Понеже ратан е прекалено крехък и не е нужно да се настъпва, просто трябва да призовем гражданите да не се катерят по фигурите, защото това не са катерушки, това са част от коледната украса на града и за да го запазим да бъде здраво и да свети и до година, просто не трябва да се катерят. Само искам да покажем елата с вас и оператора сега ще покаже. Всъщност най-големият проблем е тази ръка на дядо Коледа, която вече... вече е нестабилна. Тук се вижда как е бъркано с ръка по ратана. Там се вижда самата конструкция вече е доста разхлабена. Просто гражданите слагат децата си да си правят снимки върху ръката. Тя не е толкова здрава, че да издържа тежестта на едно дете. Просто е необходимо около фигурите само да се снимат. Дори фигурите са толкова големи, че дори не е необходимо и да се качват на подиума. Може да се снимат и отдолу. Има табелки, които са поставени за информация на гражданите. Само да уточним тези лампички. Децата виждаме, че си пъхат ръчичките вътре. Има ли опасност да скъсат някои от кабелите и това да бъде опасно за тях? Да, има вероятност някои от кабелчетата да се скъса. Лампичките са на 12 волта с преобразователи. Няма опасност за здравето на децата, просто самите деца ще изпитат неприятно чувство и ще преживеят малък стрес, но не е опасно за здравето им. Тоест, нека да обобщим накрая, да призовем хората да пазят украсата и да бъдат внимателни. Да, пазете украсата, тя е за децата, внася коледно настроение за всички. Трудна година и живяхме, необходимо е да запазим, за да може да изкараме едни весели празници и да сме здрави. Добре, благодаря ви. Всъщност, както виждате и както чувате всъщност, тази коледна украса тук в центъра на Варна привлича като магнит децата. Те бягат, тичат. Разбира се, това са деца. Нормално е, призоваваме родителите, които са тук с тях, да бъдат малко по-бдителни и по-внимателни. Освен това, във Варна вече тече конкурса да украсим Варна за Коледа. Има 4 категории, в които всеки един може да се включи, да участва и да получи евентуално награда. Накрая търговски площи могат да кандидатстват, украса в домове, между блоковите общи пространства също могат да участват в
този конкурс. Всички снимки и видеоматериали на окрасата могат да бъдат изпращани във Facebook страницата на кампанията Да украсим Варна за Коледа, която е към община Варна, разбира се, и на 6 януари ще бъдат обявени победителите. Така че остава само да ви пожелаем весели празници и да се насладим на коледния дух. Да, цветно и красиво е при вас. Наистина, нека гражданите на Варна да пазят това, което имат, защото когато го няма и е тъмно, се оценява колко хубаво е да е бляскаво и да е светло. Това е България в 60 минути. Надявам се, че предаването ви е интересно. Използвайте краткото прекъсване за реклами, за да харесате страницата ни във Facebook. Разбира се, там може да ни пишете идеи за репортажи или да ни покажете добрия пример за човек или събитие. Нашите репортери, знаете, са в цялата страна и винаги са в готовност да заснемат това, което си струва да достигне до очите ви. Продължаваме след малко. От собствен опит знам, че човек трудно се помирява с времето. Но пък написах книга за столетниците, от които знам, че са единствените, които са се примирили с него. Столетниците непременно имат часовници. И то от онези старите, които днес вече не могат да се срещнат на много места. А сега ще ви срещнем с един човек, който още не е столетник. Той е само на 78 години, но пък има колекция от над 1000 часовник. Васил Лапев държи скъпоценната колекция на сигурно място в Кюстендил. Той е часовникар по професия, а ателието му е едно от последните останали в града, в което той, заедно с съпругата си, все още ремонтират сложните механизми. Часовникарския занаят се предава в семейството на Васил. Наследил го от дядо си и още 10 годишен започнал да ремонтира часовници. Работехме на пазара, на Детмак, където е срещу пожарната, там работехме. На много места сме работили. Тие старите часовникари беха всичко по механични часовници. Сега е всичко е електрониката и това е. Освен че поправя, Васил и колекционира часовници. Интересът му е провокиран от стария механизъм и човешките възможности, които са го създали преди толкова години. Без часовник няма живот. Това е точното време на света. Насекъде без часовник няма. Даже у армията, като са били, германци са правили часовници специално за войниците. А по турската армия па са правили специално часовници за турската армия. В дома си е събрал всякакъв вид часовници. Ръчни, стенни, джобни и будилници. Любопитното е, че всички работят. Най-старият от тях е салонен часовник, немско производство, който е на повече от 100 години. Музика. Ето. На всеки час музиката се пуска. Това е сигурно също над 70-80 години, де и 100 може. Ето, той е Кръстоточев. Това също е стар, много. Ето, той е много стар с часовни. А те са, ето Кръстоточев, къде пише? Кюстендил. Най-многобройни в колекцията са ръчните часовници. Самият Лапев казва, че предпочита на ръка да си да има стар и качествен модел часовник, но ценителите им стават все по-малко. Има много, ама няма кой да ги прави. Те са много сложни. Секото, ориента, шалхаз, те имат много, много такива. Швейцарски часовници са много. И японци произведат много сложни часовници. И руснаци произведат сложни часовници. Обаче няма кой да ги ремонтира вече. В ателието на семейство Лапеви все още идват клиенти и носят часовници за поправка, но възрастният мъж с тъга споделя, че часовникарството като професия замира. Оня ден да ремонтирах два часовника. Те от тия славички да ремонтирах два. Даже ме много молят и за стени ме помогат да ремонтирам, обаче не мога вече. Аз съм годинките си, ръцете, всичко си вече казвам. Часовникари нямаме вече. Ни край. Само съм останал от старите часовникари, аз по пазара и тук на Роза. Лапев има намерение след време да покаже в изложба част от богатата си колекция. Тя ще бъде интересна, защото в нея могат да се видят уникални модели, които вече не се произвеждат, но продължават да носят духа на отминалото време.
И още нещо интересно в днешната емисия предстои да видите сега. Ще ви разкажем за една от най-известните сгради в Търговище, Хаджи Ангеловата къща, която се намира във Възрожденския квартал. Тя е емблематична за жителите му и е свързана пряко с освобождението на града от Османско владичество. Повече за този обект с национално значение ще разберем от репортажа на Герасим Герасимов. Скоро приключиха неотложните ремонтни дейности на покрива, като първи етап от цялостния проект за консервация и реставрация на тази забележителна архитектурна и историческа ценност за града. Това стана възможно благодарение на близо 63 000 лева, отпуснати от Министерството на културата. Освен цялостен ремонт на покрива, беше възстановен и подпокривния корниз с цел да бъдат спрени сериозните течове, които нанасяха вреди на фасадите и по вътрешните стени. Тази къща е наша болка много отдавна. През 2000-та година по красивото Търговище тя беше измазана, но за съжаление качеството на изпълнение не беше добро и започнаха да се измиват фасадите. А пък и такива къщи изискват по-постоянна поддръжка. Нееднократно сме се обръщали към общината, търсили сме начини къщата да бъде реставрирана, защото в последните 10 години започнаха да падат мазилки, да се ронят елементи на оригиналната дървена дограма. Хаджи Ангеловата къща е построена през 1863 година в някогашния панаирен център Ски Джумая, днешно Търговище, и е свързана с историята на това голямо търговско средище, известно зад пределите на Османската империя. Собственикът и Хаджи Ангел е бил търговец на тъкани, който е имал кантора в Манчестър и заедно с семейството си намират смъртта тук през трагичните януарски дни на 1878 година, преживени при освобождението на града. Дупките от куршуми на това венецианско огледало и засъхналите петна от кръв на пода разказват за един от тежките моменти на града тогава. Къщата е знаков представител на възрожденската жилищна архитектура за Търговище и за страната и не случайно тя е недвижима културна ценност с национално значение. През 1957 година общината откупува сградата и я превръща в музей, а от 1966 година тук се помещава етнографската експозиция на местния музей. Ремонтът на покрива и на подпокривните корнизи обаче не са достатъчни. Най-важното, трябва да реставрираме фасадите и дограмата на сградата. Тоест, отвън къщата да добие своя оригинален вид. Ние сме с намерение да търсиме финансова подкрепа както от Министерство на културата, така и от община Търговище. С едни символични средства правиме разчети да участва, разбира се, и регионалния музей. Но целта ни е сградата да добие наистина вида, който е имала не само в миналото, но и който трябва да има като забележителност на Търговище и като представителна архитектура за страната. Но за да стане всичко това, по предварителни изчисления ще бъдат необходими близо 200 000 лева. Регионален исторически музей Търговище ще потърси отново финансова подкрепа чрез програмата за целево финансиране в областта на консервацията и реставрацията на недвижими културни ценности. Такива бяха нашите 60 минути днес, погледнати през призмата на продуцентите, редакторите и репортерите, нашите верни войници, разположени в цялата страна. Приканвам ви да станете наши съмишленици и да пишете на Facebook стената ни с мнение или коментари за предаването, както и с предложения за случки и събития, на които телевизионните камери могат да станат свидетели. От екипа на предаването и от мен пожелавам ви приятна вечер. Ще се видим отново утре. Точно в 17.